още два отбора, към които ще трябва да предявим определено търпение, за да разберем в какво състояние ще стартират новия сезон. И септември, и Берое с страшно много нови футболисти, напуснали, новопривлечени. Поглед най-напред към лагера на домакините, където Николай Митов се раздели с доста от важните, от опитните хора в състава. На тяхно място съвсем съответно нормално бяха привлечени нови попълнения. Те първо обаче предстои да разберем до каква степен те ще успеят да вдигнат нивото на септември и тима да успее да запази своята позиция в родния футболен елит. Иначе съвсем очаквано достатъчно на брой млади футболисти, които ще получат своя шанс в новия сезон в битките срещу най-добрите опоненти в България. Виждате и резултатите от контролите на септември. Сега и поглед към лагера на Берое. Зарали с Косело и Сачиари отново начело на тима, но отново с много трансфери, доста нови хора, чието имена не говорят почти нищо на широката футболна общественост у нас и хора, които те първа ще се запознаваме и ние дори като коментатори с техните качества в движение. Така че дали Берое ще успее да надгради над представянето от изминалия сезон или отново до последно ще бъде замесен в борбата за оцеляване. Предстои да разберем в хода на новото първенство и 9-те месеца, които от утре стартират до края на месец май 2025. Уважаеми зрители, това бе и последния двубой от първия кръг на новото първенство. Това бе и последния